Ето хора, в този клип ще реагирам на Thug Life, гангстерски живот. И първо преди да реагирам, това видео го правя за втори път, между другото, защото малко мех. Толкова много Thug Life, но първо искам да се извиня за спешала, с 20 абоната. Бях вече са 20, но аз съм в момента на село и на село няма много силен интернет, но и няма дъвки шок, което не е хубаво, понеже няма да стане предизвикателството. Но да, нека започвам с видеото. Thug Life, нали, да. Значи, момент, ето го. Надявам се да се вижда. Ето така ще го наклоня още малко. И така, нека започваме. Тук разбира се интрото им. Момент да го наглася на голям екран. Така, почваме. Тук видеото е 3 минути, затова тук виждаме един трактор, който се опитва да направи нещо такова полето. Да премести камерата малко тук. Започват да гледа в музиката. Окей. Това. Момент. Това. Ето. Момент, мишката не. Така, момент. Значи, ето това тук. Където ми е мишката. Нещо като лайно. Тоест, хората го мислят за лайно. И тук има едно скрито. Може би. Вижда ли се? Едва ли се вижда. Ще видите ви от видеото. Да. Това е. Не са го направили много хубаво. Не е як. Я. Това. Окей. Get fucking wrecked! Видя ли ме? Окей. Хора, това вече беше the best. Просто искам пак, чакай момент. Момент да го наглася. Чакай. Я. Така. Окей. Хаштаг тъде. Така. Classic of the day. Я дам какво е Classic of the day. Я да видим какво говориш. What do you mean? Това го знам. Но не на Thug Life, т.е. тук излизат няколко алигатора. Или, да, така се вика. Алигатора и една котка ги би. Ето. Окей, това беше яко. Горе-долу. Така, нагласим камерата. Нищо не става. Там се загради един червен кръг, дето пише Картиев, т.е. Окей. Значи, там имаше една бяла кола, дето беше заградена и после пише Картиев, т.е. кредит на автомобили. Влезе в колата и после собственика, може би, влезе през стъклото и го удари сигурно. И после... това е класика вече. Не знам, само това за мен е класика. Да, ето видяхте го, много як са го направили.
То пак сякаш нищо не прави. Трябва Thug Life for Davin. Това е куче, козак, бият, може би, не знам. Смисъл, ето свърши. Ето той. Да, това беше от видеото, може би. Абонирайте се, харесайте, ако искате още такива видеа. То не бяха много добре тези. Се стават за нещо. Следващия път мога да реагирам на нещо много по-смешно. Тут видеото е 3 минути, а път се получи 6 минути. Да реагирам на... Не знам. Просто не знам. Харесайте, ако иска, така знам, ако харесате и знам, че искате още такива видеа. Абонирайте се, за да правя още, да не се отказвам. И спешала го очаквайте, т.е. не го очаквайте много скоро. Интересно как качах видеа. Друго. Коментирайте да имам на какво друго да реагирам. Може би на такива неща, които са реагирали и другите известни ютубъри като Вената и Рос. Там едно нещо там, не помня, анимация там някакво. И да, довиждане. Това беше от мене. Имайте приятен ден и чао!